Здравейте, аз съм Вера, а това е Леонардо. Той е типичен представител на породата малък немски шпиц. При немският шпиц има сравнително малко работа с ножицата, но за изрядният му външен вид е необходимо оформянето. Работи се основно с филажна ножица. Първо разресвам кученцето, подстригвам дупето около опашката отдолу. След това постригвам крачетата, правя така наречената котешка лапа, като махам всички стърчащи косми около пръстите и стъпалцето. След това подстригвам ушите. При шпица ушите се подстригват в заострена форма, а при померана се правят кръгли, но тъй като кръглите ушички са доста по-симпатични, ще ги направя такива. Изкъпването, изсушаването и разресването на шпица са много важни за добрият му външен вид. Използвам продуктите на Биогрум. Докато суша, разресвам във всички посоки, за да добие обем козинката. Когато кучето е изсушено и разресено, подрязвам с филажна ножица всички стърчащи косми по жабото и по дължините. Имаме един готов и щастлив Леонардо.